Да не сме ги объркали. Ей! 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 Раз, два, три. Не съм свидетел на нито едно от тези действия и не мога да ги коментирам компетентно. Аз няма да отида на детска градина, защото не е изрязаните на и не, ей, 666. Преди 7 години, когато гледах още репетициите на грамофона, така ме осени това чувство на това, че нещата са се случили и че има събитие. 7 години по-късно мога да кажа, че не само събитие, е най-успешното и най-гледаното театрално представление и концерт-спектакъл, който съществува на нашия пазар. И съм изключително щастлив, че съм замесен и съм много малка част от цялото това нещо, което случихме с Виктор Калев. Той е един от най-талантливите наши актьори. Няма такъв актьор с такава палитра, каквато има той. Бяхме много щастливи, когато Виктор дойде и реши да работиме заедно. За нас беше едно голямо предизвикателство и едно голямо удоволствие да бъдем с този велик човек. Виктор и Кирил Кирилов избраха Бургас за национална премиера 27 юни 2016 година. Всички много се вълнувахме, никой не знаеше какво ще излезе от цялото това нещо. Хората го харесаха, припознаха се в много истории, пяха песните с него, смяха се. Когато можахме се изложихме много. Грамофона. Едно пътешествие. Годините назад. Бил съм малък, ама в разказите му и аз се препознавам в тези истории. Патрата е голем човек. Ами не съм много общителен и комуникативен тогава. Няма проблем, просто е да тръгне. После вече се успокоява и тялото и вълнението. Много особено вълнението. Съветският славник на 15 пада на бурната повърхност, след като извършил 52 арбитрални рекорди. Пеле отбелязва своя 1000-ден гол. И малко по-много според Википедия, ражда се проект Виктор Калев. Всичко и сега играя. Поклон, аплодисменти и това е. Научих всичко
изиграя. Играл съм всичко и сега играя. Поклон, аплодисменти и това научих всичко, но едно не зная. Не изиграх ли себе си накрая? Толкова съм ви благодарен, че нямам думи. Ако знаете колко съм щастлив, треперя и съм настръхнал целия от вълнение. Ваше Величество, обичам ви. Благодаря ви. Имаше и сълзи, имаше и смях, имаше емоции. Щастие. Страхотно. 2 часа съм плакала и все още даже го чакам и цялата треперя. Чак от Малага. И дойдохте тук специално заради Виктор. На колко километра е Малага от Мадрид? 650. Аз лично се чувствам щастлив, така както с другия, който не съм бил. Накрая, като се обърнах, защото бях на първия ред и да видях толкова много българи на едно място. Наистина сме пропътували страшно много километри, били сме в Америка, обиколили сме голяма част в Европа. В България вече се играе над 250 пъти. Предстои ни още много пътуване. Ще продължава да се играе, ще продължава да се върти тази уникална плоча, която няма друга такава като нея записана до този момент. Ще бъдем много щастливи да се създаде втората част на грамофона, касетофона.